може и да удари някой. Така че такива неща повече не искам да виждам не само тук, ами изобщо. Не хвърлите телефоните на сцената. Защо го хвърли? Защо го хвърли? Чакай. Защо го хвърли? Къде има още един телефон? Добре, чудесно. Значи аз съм една учителка-възпитателка и още един телефон има отгоре на всичкото. Кои са двамата, които хвърлиха телефоните? Аз ще им се скарам. Кои са? Кои сте? Защо? Ама аз съм живо същество. После ще си направим снимка. А знаеш ли, че могат да се счупат? Подариха ли ти ги? Безплатно ли? Работила ли си за тях? Безплатно е, те така с безплатните неща така стават. Ако работиш и си изкараш парите, няма да го хвърляш.